Чуваме ли се? Да. Така. Окей. Тук се намираме в Вокорум, нали? Но този Вокорум не е обикновен. Този Вокорум ще се превърне в космически кораб, защото този Вокорум е Magic Вокорум. Трябва да го заредите с вашия глас. И политаме към космоса и ще видите там колко е интересно. Можете да бъдете абсолютно всичко там. Пробвайте. Готови! Чакайте анонса! Тази вечер ни караш да направим супер щуро нещо. Намираме се в студиото на Sin City, всъщност под Sin City. Не си чуваме много ясно гласовете. Кажи нещо ти сега. Hello! Много яко! Мисля, че това ще е цялото интервю, което ще видят хората. Тук е забавно! Готин. Я ми кажи. Кажи ми ти утре вечер в Тантра. Какво ще се случва? Къде? В Тантра. В Тантра? Купон! Реално. Ще правим и купон! Скъпи приятели, карат ни тази вечер да направим нещо много щуро и супер смешно, но за да може да ни разбирате, ще сдържаме смеха си, защото един път вече го провалихме този опит. Намираме се в Vocal Room, записно студио под Sin City. До мен е Златка Димитрова, тя е част от екипа на B-Life. На целувчица. Кажи ми, утре за шоуто ти в Тантра да му направим малко реклама, да дойдат хората да те гледат. Да искам да заповядат всички утре след 12:30 в Тантра. Ще се забавляваме, ще танцуваме. Дай за дрехите, ще пиваме. Кажи най-важното, как си облечен. Ама спрете за това нещо! Супер! Як масаж на сърцето. Ще бъда облечена доста секси. Ще много забавно. По-точно операторите. Обаче те скри. Може си говориш с него скоро. Мисля, че е подходящия човек да бъде тук, ти ни гледай така. Опиши на зрителите ни как сте. Чите се супер, много е забавно. Много смешно. Давай вие. Ако ме поканят. Ако не, всяка седмица.
Билайв започва всяка седмица да води тук някакви известни хора. Ти кой искаш да доведеш в твоята рубрика? Не те разбира. Аз не се разбирам. Дайте нещо по-нормално. Слушай сега, в твоята рубрика, кой искаш да доведеш тук, Билайв всяка седмица Тук? ще води някой тук. Тук не знам кой. Ей, него! Оператора! С него ще е забавно. Другата седмица си тук. Да. А? Какво Ай, е това не. и аз обаче какво се случва? Човек, нещо уникално е.